Днес се провежда традиционната операция, специализирана полицейска операция, акция Зима. Тя стартира от 1 ноември до края до 30 ноември. На три етапа е. Днес се провежда СПО-то във връзка с третия етап. Основно проверка на техническата изправност на автомобилите. Проверяват се фарове, стъкломиещи, чистачките дали работят, дали са оборудвани автомобилите, гумите дали отговарят съгласно изискванията, както се знае, трябва да са с гуми предназначени за зимни условия или не са по-малко 4 мм автомобилните гуми. Проверени са около 60 автомобила, до момента са установени 5 нарушения. Предстоят до края на месеца всекидневни проверки, които се извършват в сектор пътна полиция. Ще се минава през канала, ще се проверяват спирачната система дали работи правилно. Също така проверяваме през таблетите, така наречените радиостанции за отдалечен достъп, проверяваме свидетелство за валидност, правоспособност на водачите, извършва се проверка за неплатени глоби, гражданска отговорност. Като се установят такива нарушения, съответно се отнемат и свидетелствата и се издават заповеди за налагане на принудителни административни мерки.